гледаме заедно един апартамент, който се намира в сграда, започна през 2025 година. Сградата е с контролни достъпи. Добре завършени общи части. Апартаментите на 7 етаж, който ще бъде сграда, разполага с 2 асансьора. И всеки етаж има по 6 апартамента. А този може да е вашият нов дом. Добре, разгледаме заедно. Вероятно някой ден тук ще можете да поставите вашите ключове, когато се прибирате вкъщи. Просторната дневна, която може да бъде отделена с врата от входната напред. Непосредствено до нея е разположена самостоятелна кухня. И тук се изпорядна вратата на изглед. Това е зоната, в която бъдещите собственици ще могат да разположат своят диван и се пият световен кафе и чай. Тук има самостоятелна фотография, която, ако се обясни с дневните кухнята, се образува с застроена площ от около 50 квадратни метра. Целият апартамент е с застроена площ от 123 квадратни метра и с изключително малко общи части, забележете, само 10%, което е изключение за днешното строителство. Тук имаме много красив панорамен прозорец. В тази посока се вижда Стара планина, от другата посока е Витоша. Големи прозорци има във всички помещения. Добре, много собствени да си почиства редовно, защото по функшуи е важно прозорците да бъдат почистени, за да не пропускате възможности, особено ако имате собствено дом. Разположена една спалня. Всяка от тях е доста просторна, с застроена площ около 20 квадрата. Една също има тераса. Локацията на сградата това да бъде достъп до булевард Брюксел и другите на артерия. Втората спалня е разположена в тази част, срещу банята, за която ще ви добавя класна мини. Забелязата е по-тихо става, когато се затвори. Банята е изключително просторна, в нея има място за джакузи, ако желаете да бъде поставено. Тази кухня за мен е едно много добро решение, защото дори най-добрият абсорбатор не е достатъчно мощен, за да предприеме някакви миризми, когато се готви. Тази трапезария, която в момента е разпадена, е постоянка, ако обичате имате гости. Тя е далеч от двете спални и по този начин, ако имате деца, не могат спокойно да спят в другите две стаи, докато тук вие се събирате със своите приятели. Ако пък решите да имате повече деца, това помещение може да бъде обособено като спалня. А в тази дневна зона, която е достатъчно просторна, има възможност да се побере трапезна маса и допълнително канапе. Към апартамента има подземен паркинг, в който се намира парк мястото, което не е създава допълнително удобство. Важно е какви са съседите. Има млади семейства с малки деца. Обикновено са хора между 20 и 35 годишна възраст, от тези, които аз лично съм срещала. Така че мисля, че ще се създаде една много правилна сфера за всички